Че макар и двете градини на ЦСКА не изглеждаше толкова голяма разликата на терена. Имахте по-малко положение, но пък изпуснахте да си отбележите и допуснахте една-две по-фрапантни грешки. И така, но доста добро първо по време за нашия отбор, с изключение на една ситуация пред нашата врата. Мисля, че така се играхме равностойно, беше първото по време. Имахме 2-3 момента, които може би последния пас не ни провървя, за да може да излеземе на по-чиста ситуация за гол. През втората част така малко се поразкъсахме и имаше едно стъписване след гол около 5-6 минути, но след това отново така заиграхме, създавахме 2-3 ситуации за отбелязване на гол. Отбора на ЦСКА също така, предвид това, че ние се отворихме малко повече и той така имаше положение, които удари два пъти гредата с далечни удари, но общо взето това беше матча. Какво дължите този спад в началото на второто полувреме? Сякаш в рамките на 10 минути загубихте двубоя. Какво казахте на момчетата на почивката? Казах им това, което е необходимо, да продължават да играят така, както първото полувреме. Но имаше така един период, особено след отбелязването на гола, който не изглеждахме добре, но след това се умяхме отново да се върнем в матча. И може би мало шанса ни попречи също така и ние да отбележим гол. Очаквате ли ЦСКА да играе по-силно? ЦСКА да играе по-силно? Не, това, което очаквахме, така и гледаха ЦСКА. Те са така отбор с доста добри футболисти, но не мисля, че ние им отстъпвахме в игрови план. С изключение на някои моменти. Продължавате ли смятате, че в тези момчета, с които работите сега, по-голяма си част, много млади, наистина има бъдеще? Аз съм сигурен, че имат бъдеще. Въпрос на време е така да покажат това, на което са способни. Липсата на опит ще дойде с мачовете, които ще изиграте. Владислав Стефанов каза, че ще ви гласува доверие. Усещате ли тази подкрепа и до кога всъщност очаквате да продължите да сте тренирани? Доверието се печели с работа и с победи. Така се печели доверието. Когато отбора играе добре, случва се да загуби някой матч, но когато се вижда, че в игрови план има развитие, рано или късно резултатите ще дойдат. Да се надяваме, че ще дойдат по-рано, защото в футбола никой не те чака. Така като млад треньор с един-два опита поемане на Славия или един ли беше, не би ли малко яд, че други треньори от други отбори имат възможност с повече финанси, с чужденци и така нататък да правят и постигат нещата? На такива треньори като вас им се пада тежката участ да се борят с младоци, с неопитен отбор, с опит за градени. В България рядко се дава достатъчно време да стане. Не искам да коментирам политиката на другите отбори. В Славия пътя е един и той ясен. Тези футболисти, които ги има, на тях ще се разчита. Ще работиме да се развиват и не съжалявам, че работя с млади футболисти. Напротив, радвам се и се надявам след време да се види резултат от нашия труд, който не е само мой, на моите колеги, на треньорите от школата, които са работили с тези момчета дълги години. И се радвам, че мога да работя с млади футболисти и се надявам по този начин да продължиме. И не съжалявам въобще.